Добър ден, хора, пак ще играем. И то път друга игра, пак ще добре дошли ново видео, хора, игра. Ще играе Scoot Space, забавна игра за тротинетки. Много забавна игра, хора. Тази игра е за тротинетки. Както може да видите, какви трикове. Мале! Майко мия, майчице, хора. Тази игра е толкова забавна. Също така и малко трудна. Сега ще ви покажа един някакъв си трик. Просто ако мога да направя някакъв трик. Да, и си извинявам, че говоря като развален хладилник. Буквално. Хора, ако друга път кацана, трябва да се абонирате за канала. И се извинявам, че кашлям. Но се извинявам. И хора, разчу това отгоре. Това ми е първото клипче. Абонирате за канала, защото кацнах. И да знаете, че има и за колело, и за тротинетка, и за велосипед. Колело и велосипед са две едни същи неща. Виждате, хора, до после.